Здравейте хора! Аз съм Ренамино. В днешното видео започваме едно ново оцеляване. Казва се Бандата БГ. Това е моят приятел Томчоз! Линк за неговия YouTube канал може би ще има долу в описанието. И нека да започваме. Също така хора, ако ви харесват моите видеа, можете да цъкнете по един палец нагоре, да ме подкрепите, както и абониране. Имам цел да стигна 100 абоната. Да. Да. На 100 абоната... Окей. На 100 абоната правя Discord сервер, който ще бъде Minecraft сервер, който ще... Да, ще има Discord. Ще може да джойнете. Юпи! Чувам, моля, абонирайте се за него, защото той полага много големи усилия, за да гледате това. Да. Реал. Истинско. Истинско. Къде си? Тука. Овци? Ме. И също пишете хора какъв вид контент искате. Някакви песнички или гейминг. То ще има и от двете, но кое искате повече да има. Търсим селото ми. Добре. Карави. Ти колко вълна имаш? Имам една черна. Си имам две бели. Добре. Колайте с кравички. Аз вече имам броня. Има вещица! Има такова от вещица. Къща. Да видим. Ела, къде си? Ето кое. Да отиваме там да прибием. Хубаво, чакай само да взема дърво да видим. Окей. Аз ще бях кокошки през това време. Айде. Ставаме Спайдърмен. Как ръмжи. Тя има котка ли бе? Да. Чай само да е така. Се от тук ще. Дай, да. Ама дай да сейвнем котката. Черната мамба. То как ще я сейвнем въобще? Нет. Котка с код. Спиле? Спиле може да я захраниш. Пържола. Това не е куче, бе, това е котка. Как я отби? Няма я. Изчезна. Ние по принцип можем да се заселим тук, ама... Не, много ми е странно. То баям... Много ми е грозен, мрачен ми е. Нещо като село ще е по-добре. Да, аз винаги първо се заселям в село и после... Не мой просто да... тук има... кабел слънче. Някаква къща в селото да е
поправим лекичко, просто и да стане. Да, временна така. Не временна като цяло. Аз винаги първо временно там си набавям материали и си намирам място, къде да се заселя. Да си направя самата къщичка. Опа. Какво стана, бе? Чакай. Да ти дам ли някаква помощ или? Какво ще ме дръпнеш с въже? Да. Ще се държиш за кирката, ще обърнем на обрат. Перфект. Къде отиде крафтинга? Той в мен бе. Да си направим каменни инструменти. Пръчки ще ти трябват ли? Не, аз имам безпоко. Добре. Кажи кога си готов. Готово. Ти го иде. Нощта настъпва. Според мен там ще има баем. А също Да. Знаеш, че май сме на остров. Може. Щупи. Щупите се дървената. Аз Браба. да изразходвам. Да. Да си харчи първо, аз първите неща. Чакай. Хапна, че три бутчета са. На той бутчета. Още прасета. Така пак имаш. Абе, там нямаше ли кол? Къде? Да, пещера. Чай, че се изплаших, брат. Че има лава. крипър. Чай, верно бе. Аз мисля, че това е слънцето. Кошки. Къде? Яба. Лава. Черна вълна. Черна мамба. Аз мисля, че то гадния байом... не. Слайм! Слайм? Това не е ли рядко за повърхността? Мисля, че е бая рядко. Не знам, много убих и сега спанаха малки. Нормално, слайм. Размножават се. Гъби му е взем за да се. Да, може. Какво е това зомби? Зомби вилиджър! Дай да го пазим. Не губи. Да. Дай да направим лодка. Тя е за двама. Ама то трябва да го превозвам. Чай малко стои. Браво, бе. Да. То сме удре. Да, ние сме на остров. Не знам как да го превозвам обаче. Просто го буташ леко май. То в такъв случай ще трябва сме с две лодки. Аз не мога го бутам, бе. Добре, ти ще останеш тук. Ако не, ще ти заровя. Ще ти запомним координати. координати. Просто. Тръгваме. Човек, аз съм на 3 бутчета, не. Нямаш Съм храна. на 2 кръв. Имаме ли така си спечем? Трябва ми къбълстоун. Имам 8. Дай 3. Ела. Няма възикам се няколко. Шит, на 2 кръв съм. Ужас. Трябва някакси... Я го уби. Че мен ме е страх. Да се наям по-бързо. Едно бутче. Мутант! Най-агресивното. Мутант! Той избяга, бе. Не. Как се отдави? Значи... Бяхме сложили 7 бутчета. Значи за тебе ще остават 4. Аз бях... Какво направи, бе? Координати?
Така, координати XYZ 357 на 66 на минус 91. Чакай. 357. Да. Е първото, но... Чакай, знаеш какво? Направо ще го напиша. Не, аз ще умра. Fuck no. Shit. Даже не знам откъде е скелет. Виж, че идвам направо на тази страна. Оха, ще се заробва в земята. Не ме интересува. Да, няма да е лошо между другото. Взех ти нещата. Добре, координатите сега ще ги напиша. 355 66 минус 94. Ето. Таки 5-5, ями кой беше другото? 355 66 минус 94. Чай 6 вземет надолу си. Сега ще върна всички нещата са в меню. Аз да стигна до лавата пък. Пък натам ще се... Ето да. Я, къде? Да, ела ти ги дам. Аз съм използвам обаче малко от дървото, за да се прихранваме. Каменната ми кирка. Е, се тя дам. Ето. И вълната, Вече и няма. каската. Да, върни ми го. Добре, Тук това имаш, зомбито. тук аз имам 3 бутчета. Аз сега Си ще ги имам взем. повече, бе. Аз дадох 5 бутчета. На ти стекове, бе. Това стекове имам. Това са моите, бе. Да, взимаме ги всички. За нас. Значи 15 за мен, 15 за тебе. За тебе има да, зомби. всички съм ги фармил. Накрая. Нали сме бандата? На малко съм. Той аз не съм много. На ти 2 бутчета. Чакай. Да си мога, защо просто не ги стига. Паси. Те си ги стреляли с лук. Аз няма да те закачам. Не да умря за втори път. Аз не знам даже и къде съм. Съжалявам, пичове, обаче няма как да стане това. Някак... Това ще го изрежеш, Да. Ние ще я помня как се изрязваше. Ако нещо ще покажа. Опа. Ако аз трябва да изрежа това да сетнах инвентори. Keep инвентори. Добре, дай, аз ти предам да съм махна от тук, защото няма смисъл да сме. Добре. Дай да... Чай крафтинга за още една лодка. Ама то, имаме проблем с зомби вилиджера, защото като я карам и той ме удря. И той много тежко ме удря. Мен не. Ма, защото се придвижваш, а? Не ме удря, виж. И отпред дори. Не за. Аз си предам си сложи твоята лодка и да те го мече. Чай, аз нямам друга лодка! Аз ти я дадох. Къде? Да. Намерих. Почна да модра това. Животно. Мърса. На зомбито? Да, бе. Чай, че за малко ще да го убия. Оцелих от зомбито. Но половин сърце съм, какво искаш да оцеля? Щупи ми са. Не, аз тук ще умра. Аз предам да го убиеме това зомби. Какво ще... Тук ще камайсите нещата. Нищо няма спечелям. Да бягаме. Качвай се в моята лодка.
Да. Ще си намериме вилиджери, ще си ги оборудваме. Дай да копая. Да, купай. Мисля, че ще е по-лесно, ако се махнем от лодките. Идва крипър. Ти сетна ли си холм? Не, Няма да не е ми лошо. трябва. И без това. В момента поне не ми трябва. Ай, готови сме. Почти. Трябва. Чай. Бутна го. Дай. Довиждане! Спешил? Не! Бягай, моля. То не за лодката. Къде са на живо пиво? Kiss me. Kiss or slap? Каче се. Айде. Ние сме Сега на ли? нашия... Не. О, като там по... О, Все пак ще делфинчета. удара. Аз няма ги ударям делфин. Още един остров. Защо острови само бе? На този остров има само едно дърво. Искаш ли така да се заселим? Да! Аз не се базикам. Ако си намериме материали. За да си... Направим къщата, може. Няма да е лошо. Аз гледам под водата да няма. То не е разгледа дето. Делфин. Делфин ни следва. Жжж. Той ни прави в момента по-бързи. Верно ли? А би трябвало да имаме такъв ефект. Що слезна бе? Яба, колко съм бърз като плуваш. Аз се дърпаме. Аре. Аз се давя. Най-безопасният начин е с лодката. Тук има нещо, но на мен не ми зареждат чънковете. Аз съм бърза. Яга. Аз един път играх в Майнкрафт само на third person. Ние тук Беше може да ужасно. направим къща, не е лошо. В пещерата ли? Аз винаги съм си правил... Не винаги, ама кога искам Типа се винаги си правя. винаги и къщи в село Къщи в Крипър ли видя? Ела, То ти май ще видя Крипър. Или видя лошо зомби. Че аз си направя нали торчове. Защото видях кол. И що пък да не си направя торчове? Та какво видя? А! Искаш ли пак да поръчиш? Не, моля те. Крипър за теб! Айде да се мятаме. Не. Чакай. What? Айде с лодката. Фил. Ау. Как ма блъсна само. Аз падам направо тъкбакит. Айде. Само трябва леко да... Гледаш ли са... Не! Ой! Опа! Как ма тако? Дрифт. Та-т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 а. RS6 караш. Ту-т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 у. О, намехме май... Не е остров. Не остров. Ми... Да. Знаеш ли, Неди, знаеш ли, че... Ляга на мино, да. Не, Ляга на знаеш мино ли, съм аз. знаеш, че басейна на Титаник още е пълен с вода.
Знаеш ли, че всъщност океана е вода? Знаеш ли, че планетата Земя всъщност е един остров? В майка. Да. Интересни факти сега намина. Чикви. Кака е чикви? Мои. Може да си направим маски. Вземи ги, бе, аз. И да биеме ендърмените с тях. Аз моля да се сложа. Не. Мен ми се щупи кик. Това. Брадвата. Брадука. Брадука, бате. Изчистихме тиквите. Къде си? Ренамино. То коля прасета. Чай, ти викаш напред, ама аз съм назад. Не знам къде е напред. Там дето другото напред. Назад. Може би да. Аз съм тук, да, не знам, сега ще се намерим. Ето. Овци! Му! О, бебе овца, чакай. Не. Някой така се убиваме. Няма да убиеш бебе овцата. Как я убисам? Майка ти повече няма да кърми. Никой няма да кърми. Компила се. Някой, който може да пре компилца и да пре. Още животни. О, верно ли? Тук има още овци. Хайде, ще имаме легла. Му, овцата казва му. Почна да ми писва. А овцата, той кравата е бао, а коня ме. Значи къде отива? Не знам. Седя просто. Да. Здрасти. Значи идеме ей такъв да ти набия. Майка ти да еба. Брат, мерникът ти е много слаб с лъгове. Сигурен ли си? Да. От последния път ма хитна. О, теб да те видим. Братле, на едно кръв съм! Как си харчи дърта? За какво ми? Не знам. Здрасти. Искаш ли си стрелите? Да. Които пропусна, ела да си ги вземеш. Глей, събирам след тебе. Ега ти лоши амерник имаш, на ти ги. Ето са ти стрелите. Ти пак си негър. Ага, си съм. Нормално. Не, аз ще иба на тебе майката. Окей. Не такива думички на видеото. Гледам то. Аха, кажи кога почваш. То май ще си сложи год мода. Искаш ли? Лоухака, чай малък са, ела до мен. Загубихме си нещото, Витю! Тихо се. И хора, това беше края на това видео. Очаквайте епизод 2. Чао и до следващото видео.